като на генерална репетиция преди Олимпиадата в Токио, така гледат на Европейското първенство Антони Иванов и Йосиф Миладинов. Това е едно състезание, което ще мина по такъв тренировъчен вариант за Токио, така че не очаквайте чудеса от мен в Будапеща. Приемам го като репетиция, да, но все пак трябва да направя добри резултати, за да мога да съм все пак в една добра кондиция за Олимпийските игри. Разбира се, всички усилия са насочени към предстоящите Олимпийски игри и именно тогава пловците ни трябва да достигнат върховата си форма. А очакванията им за там са големи и подплатени със самочувствие. Аз винаги се целя най-високо, така че да разбираш, че целях медалите, но ще съм доволен и на финал. Надявам се най-вече да си подобра времената или да се доближа до тях. Ако успея, нали, да влезе на финал, ще е много добре за мен. А разразилия се скандал в плуването вече е забравен от състезателите ни. Категорични са и Антони, и Йосиф. Не мисля, че има проблеми вече в националния отбор. Всеки подкрепя другия. На щафета ще видите, че ние сме отишли там като един отбор и ще го докажем тогава. В отбора е спокойно, всичко е наред. Няма, вече не се коментира тази тема и така. Европейското първенство в Будапеща ще се проведе от 17 до 23 май.